I just cover Koshka for me. Kati, Iguma Kati. Iguma Marcia. Allah Marcia Kati Kaka. Рожко, керако бити репортери. Ето тук. Здрасти, дами и господа. Ето, тази е нашата ромския празник. Империя. Баба Марта. Ромска империя. Ромската империя. Ромската империя, цар Борис първи болеше бута да лескаме. Цигани сме ние! Шибе, магер. Шибе! Шиба. Виж циганите копрат, българите спад! Душаната грана партии. Ето ние само така празнуваме цялата 1 март! Костате, джасат? Вижте циганите костават ромски празник! Хулиганите! Хулигани имат ка. Сега аз се казвам Методи. Емилов. От наша стая Симеон и Митка ще го иба! Аре, Коста! Дай! Коста, айде керман! Хайде, карига! Наши карига! Емилио! Камелио! Беклейн! Tu menda te kera BTV reporteri! Какво ще кажете за 1 март или кой той? Чакай сега, Сега ние сме пред детската циганска детелина. Май днеска ще има. Хачо, дяка на дошо. Сега ние сме пред детската детелина. Ние сме цигани, празнуваме така 1 март. Така кърка чака. Така празнуваме. Май днеска ще има. Ще има милица, ще има хапската. Ама дико, хай за една... Гумите отиват, ама тука не става нищо. Домара има катни. Гери! Тай киен. Дай